Здравейте, фентази футбол маняци! Аз съм Йоан и днес сме с поредният ни подкаст. Като тази вечер мой специален гост е Веселин Пенков, който завърши на първо място в месец януари в нашата лига Фентази Премиер Лиг Мания БГ. Като освен него по принцип и Живко трябваше да бъде, но поради здравословни причини няма да присъства. Така че нека да се представи Веселин и той сега. Здравейте, аз съм Веселин. Както разбрахме, завърших на първо място за януари. От Ямбол съм. Завален съм с футбол още от времето, когато Манчестър Юнайтед беше с Дейвид Бекъм. Това общо взето беше причината за запалянето на футбола. И това е. Така, наистина много добро представяне този сезон имаш ти. Нека да покажем тук. Като цяло, как постигна това представяне? Ето, да покажем, в момента имаш 1468 точки и в света си на 2343 място, като за последния кръг имаш 99 точки. Да. Честно казано, този сезон, както всички знаете, малко или много на късмет поради COVID обстановката. Но със сигурност голяма роля изигра двойния кръг, където използвах бенч буста. Първоначално в интерес на истината ми се да използвам Triple Captain, обаче в крайна сметка реших да използвам бенч буст и това се оказа разковничето на голяма част от този резултат, който постигнах. 143 точки с бенч буст е... Като цяло, това говориш за двойния кръг, 19. За двойния кръг, да, точно така. Общо взето от пейката само от бенч буста имах може би 30 точки, което за бенч буст е повече от добре. Абсолютно. Нацелил си го този кръг, но не е само и бенч буста. Наистина е много постоянно представяне, постоянни точки си имаш при теб, което си е главната роля на цялото това нещо. Да, както казах, късмет си играе голяма роля, но има две неща, които главно гледам и това са програмата на отборите и формата на отбори на дадени играчи. Никога не съм гледал колко процента е притежаван даден играч. Това никога не съм гледал, примерно диференшъл и така нататък. Главно гледам програма и форма. Ясно. И това виждаме, че си печеливша стратегия като цяло. Да, и другото, което мога да кажа е, че когато примерно се колебая за даден трансфер, в повечето случаи просто пропускам. Ако много се колебая между това, стратегията ми тази година е просто пропускам трансфери, следващия кръг просто имам два. И за сега добре се плаща. Това е много правилно, между другото, защото така мислиш до последно двама футболисти и накрая взимаш неправилното решение. Да, от много чудене глава боли, така че това е лоя стратегия. Абсолютно. Сега тук показваме месеца, който ти спечели предишния януари. 407 точки. Това са за, не знам януари колко мача имаше. 5 мача, мисля, че. 5 кръга, да. 5 кръга. За 5 кръга това прави средно по едни 80 точки на кръг, което е много добро и постоянно представяне. Да, абсолютно. Еднолично на върха, 407 точки. Да поздравим и Кристиян Кокаров, който е втори с 358 и както виждаме аз съм с 350. Като Роман Назим с една точка зад мен, той беше втори и в последния момент изпадна от класирането. Така, нека сега да погледнем твой отбор. Веселине. Виждаме предишния кръг 99 точки. Тук си избрал по-нестандартен капитан от булшинството, Стърлинг. Да, тъй като причината, заради която не взех Салах е първо, че нямах парите. Мислех да махна именно Стърлинг, ако не се лъжа, но не ми достигаха нещо от рода на 0,3-0,4. И другата причина е, че тази година, както всички виждаме, Ливърпул не е отбора, който е. И също така погледнах формата на Брайтън и видях, че имаха нещо от рода на 4 или 5 допуснати гола, което просто реших да пропусна Салах и се оказа правилно решение. 80%
грубо казано, а, хората използваха Сала като капитани, това се е нещо като разковничета. Сега пак и ако беше сложил и Бруно капитан, нали, щеше да отидеш много по-далеч. Няма как. Аз, както казах, съм фен на Юнайтед, но видяхме, че Бруно може да бланква 3-4 поредни пъти, което до сега не се беше случило. И имах малко съмнение. Преди това, че Стърлинг почиваше, наистина си беше добра опция. Да, определено. Да, извинявай. Не исках просто да кажа, че аз до последно бях с Фернандес, но не знам, просто реших в последния момент да сменя с Стърлинг. Макар че, по принцип, нищо лично против него, но не го харесвам като играч. И аз съм по същия начин и въпреки това аз го слагам капитан. Аз само, че казах предишния кръг, но не е предишния кръг, а това е сега кръга още, който тече, но просто вече си мисля, че е приключил. Тук виждам едно интересно решение от твоя страна. Първото, нека да започнем с по-нестранното. Дехея си решил да остане резерва на мястото на Мартинес. Очаквал си, може би, суха мрежа за Астън Вила. Не, по-скоро тук причината е, тъй като има Милан Бисака и си мислех, че да кажем, ако Юнайтед не направят клиншит, просто да не си на двойна как да кажа, поражението да е по-малко. По-малко да намаля точките, които ще изгубя, но да, получи се добре, тъй като разликата е 2 точки. Разбира се, и сега най-интересното нещо, според мен, Сон резерва. На какво се дължи това нещо? Ами аз много се колебая за това между Сака и Сон, но главно се дължи на Хари Кейн. Това е сната. Тотна без Хари Кейн е, как да кажа, нещо като Юнайтед без Бруно. Ако не е и по-силно изразено. Абсолютно. Те сега Челси се повели вече в резултата тук, само че не съм апдейтнал страницата. Нека да покажем. Така че сега ще видим дали е правилното решение Сака, за да не си го взел. За да не си пуснал на място на Сака. Преди малко видях, че Челси са вкарали. Да, ето Челси е Жоржиньо. Много интересно, Жоржиньо е вкарал асистенция от Вернер. Аз не съм гледал мача, дали Дуспа е вкарал? Да, това е първите точки на Вернер от доста време, впрочем. Да, асистенция от Жоржиньо, гол много странно. Не, може и нещо да е станало, няма как да кажа сега, без да съм гледал мача. Другото интересно тук е, че втори пореден матч Бен Чилуел е на резервната скамейка за сметка на Маркос Алонсо, който се представи много добре в миналия кръг. Какво е твоето мнение? Ами, като цяло, аз точно преди да започнем подкаста се поинтересувах и видях, че Тухел залага на по-опитни защитници. Примерно Алонсо е възприкоета на 30 години, Алонсо мисля, че беше някъде 30-31, нещо такова. Това е, да, там. Да, и виждам, че той използва стратегията на опита. Залага на по-опитните, което последните два кръга, ако не се лъжа, си ми направи 2 клиншита. Добре се плащат. Абсолютно. Да не говорим, че... Само да кажа нещо сега много важно. Погледнах тък. Имаме новина. Жоржиньо е бил Дуспата за Челси. Това означава, че Жоржиньо отново се е върнал на 11-метровия наказателен удар и Томас Тухъл му се доверил. Да. Аз съм на мнението, Жоржиньо е перфектната пейка, нещо като случай. Аз имам намерение да се взема Жоржиньо в Ливърпул. Абсолютно. Ако продължава да би доспитано, както виждаме, що му е бил тази при наличието на Вернер, значи вече е ясно. Да, определено. Аз даже си мислех нещо да играя с 4 защитника и примерно двама да са от Сити, като един, ако не играе, евентуално да сложа Жоржиньо първа резерва и по този начин в вкара да се влезе. Да. То сега не си предполагал дали Жоржиньо ще бие доспите, защото при Лампард всички знам, че вече Вернер ги взе. Да, още рано се казва за Жоржиньо. Аз съм на мнението, че поне трябва да изчакаме още 1-2 мача. И тогава да гледаме сега. Нека малко да се върнем и по-назад с кръговете ти. Виждаме предишния кръг 59 точки. Тук беше лош кръг за всички. Да. За общите точки на повечето хора наистина не е лошо представено от твоя страна. Ама сега
Стоунс, Кансело и Стърлинг резерви, няма какво да коментираме с Шефилд Юнайтед, където всички очаквахме от тях точки. Аз даже не съм сигурен, но мисля, че и с 10 играча завърших този Да, кръг. ето, Мисля, че имах още капитана. на 0. Да. Ама Ами, гледай, доста лош кръг. Стоунс, Кансело и Сака не са ти играли. Да. И Стърлинг. Стърлинг също така. Ами, какво да кажа, аз точно този кръг попаднах впрочем от пъта за 4 точки, като направих и минус 4, забравих за кой беше. Но да, доста слаб кръг. Не очаквах малко повече точки, интересно е снята. Не знам, това 21-ви кръг ли е? Да, 21-ви кръг, ето, Да. взел си, махнал си Сучек. Да, за Мадисън. А той Сучек в този матч май нищо не направи. Или не, тогава двата гола ли вкара? Ами, мисля, че двата гола тогава вкара. Нека да погледнем само момент. Не, това е с Ливърпул матч тук. Не. Значи, Да. двата гола ги вкарал в предишния матч тогава. Ами то така се получи, че даже Мадисън ми влезе като вайс кептен и ако не беше той, може би ще да сложили Сони или Фернандес, така че да кажем, че долу-горе се е получило до някаква степен. Така, вече и по-набързичко да разгледаме тук. Капитан Бруно бяха 95% може би от хората, с Шефилд матча. И аз бях един от тях. Да, аз между другото затова не обичам винаги игра така, че когато има капитан като Бруно с Шефилд Юнайтед, когато играха, когато знаем, че много голяма част от хората са го сложили капитан, избягвам този избор. Ами, интересно е истината, да. Аз играя цяло на интуиция, никога не гледам колко процента от хората играят еди кой с капитан. Всичко на интуиция. Тук виждаме кръга, за който ти говори преди малко, наистина много добър кръг. И вече назад няма какво да се връщаме толкова, много добро представяне от твоя страна за този месец, но и продължаваш за сега и за този кръг си 99 точки си на първо място в лигата. Аз даже мога да покажа за февруари месец класирането. Ето виждаме ти с 99, Дамян Кънев с 94, Димитър Димитров с 90, Иван Господинов, Анатолий Трофи също те следват, Йорко Янов с 84. Така че има и този месец ще бъде доста интересен. Да, определено. Само да добавя успех на всички. Както казах, този сезон наистина е много странен. Всичко е много късмет. Късмет играе много важна роля. Така, между другото, Живко специални поздрави на тебе ти праща и той те поздравя за успеха. Пак казвам, Благодаря. Възпрепятстван от независещи от него обстоятелства. Тук виждаме сега класирането. Манчестър Сити едноличен лидер с 3 точки преднина пред Юнайтед, с мач по-малко. Предстои им дерби с Ливърпул, но за него по-късно ще поговорим. За класирането какво ще кажеш, така като го гледаш? Ами, честно казано, като фен на Юнайтед не съм очаквал такова класиране. Признавам се, мислех, че Ливърпул ще се представят много по-добре, но явно един-два сезона им бяха достатъчни. Но за Сити, как всички виждаме, просто с Сити. Тази година много се на защита. С Стоунс и Диас, както виждаме, те имат някакво уникално разбирателство. И не мисля, че в момента връщането на Порт ще предизвика някакъв разместване на защита. Сега да не забравяме, че има дербито с Ливърпул и там може би много... Въпреки, че матча няма да е с главно значение за решаване на титлата, но ще е от психологическа гледна точка един от най-важните матчове. Както и за Сити, така и за Ливърпул. Абсолютно да. Тук на дъното на таблицата, какво ще кажеш? Има ли изненади според те? Мисля, че няма да изненади. То се убедя още първите кръгове, че това ще са отборите, които евентуално биха отпаднали, но си мисля, че Шефът с малко късмет може и да се спасят. Това е моето мнение. Виждаме, че какви победи взеха Шефилд са и срещу Уест Бромич, и срещу Ман Юнайтед ги излагаха много неприятно и то на Олд Трафорд.
Добре, Фулъм, така имаха една поредица от 5 мача с 6 мача само с една загуба и 5 равенства. Не мислиш ли, че им се подобри играта, има шансови те за оцеляване? Ами, Фулъм имат няколко добри играчи. Аз лично много харесвам Лукман. Даже имах за няколко кръга Боби Рид, Бекордова, мисля, че беше в FPL. Не ми донесе никакви точки тогава, но мисля, че като цяло класата на отбора по-приляга за чемпионшип. Това е мнение за Фулъм. Много ще е интересно. Въпреки, че са с 8 точки зад Бърнли и Нюкасъл, има доста време и може да станат чудеса. Както и Шеффилд да спаси, защо не и Уест Бромич. Ама само, Уест че Бромич, Уест Бромич, като погледна тази голова разлика, и направо някакси не мисля, че този отбор може да се спаси. да, определено никакви защитници от Уест Бромич. Това е минус 3-4 гола. Това е несериозно за мен отбор от Премиер Лиг да допуска толкова голове средно на матч. Интересно е, са ми симпатични, играят не лошо футбол. Перера е много класен играч и даже си мисля, че отбор в Дъща лига ще го вземе до година. Заслужава го наистина. Съгласен напълно. Сега вече да погледнем. Аз предлагам мачовете за следващия кръг. Един по един да ги изкоментираме. Така. Само момент. Преди да ги изкоментираме, сега излезна официална информация преди няколко 2 часа, ако не се лъжа, за двойния кръг, който официално вече се потвърди. Виждаме, че Манчестър Сити ще има 2 мача с Тотнъм и матча, който им беше добавен с Евертън като гости. А пък Евертън с Фулъм и мача, който пак и на тях им беше добавен Манчестър Сити. Така че пък Бърнли с Кристал Палас и Фулъм с Евертън и Бърнли. Както и Лидс виждаме, че имат двоен кръг и Саутхемптън също. Това вече е за 25-ти. Какво ти е мнението за тези мачове? Трябва ли да се насочваме към играчи на тези един от 4 отбора? Определено. Тези, които аз съм се набелязал, Бърнли, като изключим двойният кръга преди това и мисля, че следващия имаха отново зелени мачове, лесни. Така че определено, ако не е този кръг, сигурно следващия ще се взема Бен Ми. Тъй като Тарковски също не е лош вариант. На корнери би вкарал някой гол, но просто цената на Бен Ми е около 0,4 по-малко и за дефанзивен отбор като Бърнли не виждам смисъл да се инвестира толкова в защитник. Така че 4,9 за ми е перфектно. Абсолютно съгласен съм. Манчестър Сити тях няма какво ги коментираме. Те дори да играят с Тотнъм и Евертън, пак са си потенциални победители и то дори с разлика. Въпреки че с Тотнъм видяхме първият път как ги излъга Жозе Мауриньо, но сега не мисля, че ще успее пак. Да, без Кен ще е много сложно, това е истината. Между другото, Хари Кен до тогава би трябвало да се завърне, защото Мауриньо каза, че се очаква за следващия матч да бъде вече в групата. Това е Мауриньо, да не забравяме. Разбира се. Той както казва, че мога да е в групата следващия матч и Кен да е с контузия от 3 месеца. Всичко е стратегия. Въпросът е да обърка противника. Гвардиола в случая. Абсолютно. Лидс също за 25-ти кръг са добър избор. Виждаме, че Рафиня много си подобри играта. Вече носи точки. Аз го гледам така от 3 кръга. Донеси ми точки, момчето. Защитата на Лидс трудно. Там Бамфорд, знаем, Рафиня с изборите. Джак Харисън също е опция. За Саутхемптън и за Лидс какво ще кажеш? За Лидс аз може би съм един от малкото, които гледат в момента подкаста и нямат Бамфорд, но това е трансфера, който ще направя за следващия кръг. Тъй като даже имам идея да използвам трипл кепта на Бамфорд, малко е рисково, но не знам в бъдеще колко още двойни геймове ще има. Ама то не е всъщност следващия кръг, ами последващия. Последващия, да. Отделно в следващия матч с Кристал Палас, 23 кръг.
В момента Кристал Палас имат много контузени. И за мен Бамфорд следващите два кръга е не следващите 23-25 е идеална опция за капитан. Ама сега Бамфорд при него е доста рисково, защото той както един матч може да вкара 3 гола, така на следващия да изпусне 3 положения и да не направи нищо в матча, да не донесе никакви точки. Така че наистина ще е доста така интересно решение от твоя страна, ако използваш строения капитан в 25-ти кръг. Но пък ако имаш късмет и го направиш крайна сметка това, ще избиеш рибата. Ами, в момента вълците има мачове, в които играят стабилно защита, има и такива, в които не. Както видяхме, Саутгемптън допуснаха 9 гола, независимо, че бяха с човек, даже двама по-малко. Така че виждам поне гол и асистенция, ако не е 2 гола даже в двойния кръг за него, което за троен капитан 12-13 точки за мен е окей. Ясно. Тук за двойния кръг няма какво повече да кажем. Наистина добра опция си е Бамфорд и Рафиня, както казах. Да. Само... Лицата кой отбор, така че има доста опция за тях. Абсолютно. Така, сега за Джейми Варди и Уилфред Нинди, Брендън Роджерс е казал, че наистина се надява да бъдат на линия с матча им срещу Върхемптън в неделя. Той е говорил с медицински екип и трябва да направят, да си изчакат няколко дни и няколко тренировки и да видят какво ще бъде състоянието им. Така че при евентуално завръщане на Нинди няма какво да го коментираме, не е добра фентези опция, дефанзивен халф. За Джейми Варди, топ нападател, какво мислиш? Варди, интересна наистина този сезон ми донес наистина много точки. Мисля, че го бях сложил капитан 3 поредни кръга, когато имаше 3 зелени Game Weeks. Харесвам като играч. Наистина това е талисмана на Лестер, без него е доста трудно. Това е самата. Но да, като цяло не съм гледал програмата на Лестер, трябва да съм честен, но бих го взел във всеки един удобен момент. Виждаме, че Джейми Варди няма проблеми да вкарва и на топ отборите. Не веднъж го доказа. Хетрик, ако не се лъжа, вкара на Манчестър Сити още в началото на сезона. Така че за него винаги може да очакваме дуспа, някак да се провре от някъде и да отбележи гол. Дори с програма си е много добра опция. Сега първият матч за кръга за 23-ти кръг. Започваме с Астън Вила Арсенал, матча от 2:30 българско време. 1 часа е дедлайна, да не забравяме. Тук виждаме предполагаемите състави на Арсенал и на Астън Вила. Не мисля, че има някакви изненади. Според теб. Ами, виждам Сансон за Астън Вила. Явно на мястото на Баркли играе. Да, много интересно. Както знаем, Баркли не знам какво задължи това. Аз не си спомням Баркли да получава контузия. И аз не си спомням, освен нещо картон да е получил, не мисля, че има някаква такава причина. Ще е интересно да видим. Тук дават и Сансон и Луис, което е много интересно. Освен, аз не мисля, че Рос Баркли, ако е здрав, няма причина по която да не играе. Освен ако нещо не е имало изкарал някой картон. Да, но без Баркли това е мое лично наблюдение. Астън Вила са една идея. Не мога да кажа по-безидейни, тъй като имат Грилиш, но определено Баркли е в голяма полза за тях. Абсолютно. Така че тук, какво мислиш за този матч? Една прогноза да кажеш? Прогноза, може би, с оглед на това, че Давид Луис е наказан и играят също така без Бернт Лено, 2-1 за Астън Вила. С гол на Грилиш и Уоткинс. Интересна прогноза. Другото, което сега е интересно, дали Матран ще пази на вратата на Арсенал или Рунасон? Рунарсон, не съм сигурен точно името му как се произнася. Не съм сигурен, но мисля, че Рунарсон имаше един много слаб матч. Може и за купата да е бил. С Манчестър Сити.
Да, и мисля, че Райан ще играе. Интересното нещо, което беше в предишния кръг е, че когато Лено се изкара червен картон, Рунарсон беше на неговото място и влезна в игра. И както виждаме, тук дават също Рунарсон титуляр. Да, но днес не мога да преценя кой ще бъде вратар, но със сигурност а, не бих заложил на клиншит за Арсенал. Определено. И аз категорично, но мисля, че пък и Астън Вила формата им някакси поспадна след доста случаи, които имаха на коронавирус. И може би според мен тук един резонен резултат ще бъде 1-1. Да, със сигурност моето мнение е, че Арсенал ще допусна гол. Така че, който мисля за клиншит на Арсенал, не препоръчвам. И аз съм съгласен с твоето мнение. Следващия матч от програмата Бърнли Брайтън. 5 часа българско време. Тук какво да кажем? Веселине Брайтън в така подем. Две страхотни победи на Тотнъм и Ливърпул, но те виждаме, че изпитват затруднение да играят по-скоро с отборите на тяхното дередже, отколкото с топ отборите. Да, определено. Аз, когато стане въпрос за Бърнли и когато играят с, така да се каже, малък отбор, винаги съм взимал защитник и почти винаги се отплащал, така че това е матчът, който може би ще свърши 0-0. 0-0 казваш ти. Тук аз бих казал, че матчът ще бъде 1-1. Брайтън някакси виждаме, че вкарват голове, макар и минимални вкарват. Тросар наистина влезна в един подем, последните кръгове асистенции, голове, си вкара момчето и пък за Бърнли, не знам, Бърнли никога не съм ги харесвал като отбор като цяло. Бърнли, впрочем, са, ми допада. Бърнли, впрочем, са без главния си голмайстор, Крис Вуд. Затова главно си мисля за 0-0. Винаги може един корнер за Бърнли, нали знаеш? Бен Ми, Търковски. Да, така е. Аз даже в момента имам 2 свободни трансфера и може би ще взема Бамфорд и Ми още сега. Ми наистина си добра опция. В не знам кой кръг беше 15 точки донес с така един гол и суха мрежа. Преди няколко кръга беше, да. Да, нямам спомен точно кой кръг. Така че тук не казахме някой по-интересен футболист. Аз бих препоръчал единствено от Брайтън Тросар, който е така по-добра опция. Друг Определено бих заложил на защитник на Бърнли или Брайтън. Колко също е добра опция. За съответния кръг защитник на Брайтън, да, но след това не мисли, че не е добра опция. Само за съответния кръг. В следващите 3-4 Поп и Ми за мен са задължителни. Така. Следващия матч Нюкасъл и Саутхемптън. Тук не мисли за точно в колко часа ще е матч, но мисля, че той ще е в 5. Тази схема на игра, която ми дават тук на Саутхемптън 4-2-2-2, много ме не толкова изненадва, но ми е странно някакси. Виждаме такова ми на Мино предполага, че ще бъде в игра. Сега въпроса за Саутхемптън е, ще се възстановят ли от тази... това не е и загуба, не знам точно как да го нареча, дори погромне 9-0, какъв резултат е. Как би определил този резултат? 9-0 за професионален отбор и то от ранка на Саутхемптън. Всички знаем, че не са случайен отбор. Мисля, че беше миналата или по-миналата година Саутхемптън отново загубиха 9-0 срещу Лестър. Лестър миналата година. Не е нещо ново за тях. Но да, аз харесвам Саутхемптън много като отбор. Хазенхътън наистина за мен е може би в момента топ 5 в треньори на Англия. Харесвам стила му. И според мен Саутхемптън, както го направиха миналата година след загубата 9-0, ще изкачат класирането. Това е моето мнение. И срещу Нюкасъл ще спечелят. 1-3 бих сложил аз. 1-3 за Саутхемптън. И аз между другото имам някакво предчувствие, че Саутхемптън ще се стегнат. Сега ще искат да докажат на всички,
че не са това, което показаха срещу Man United, не са Определено. възможностите. Така че аз ще кажа тук, сега се колеба дали суха мрежа Саутхемптън, но да, Уилсън. 0-2 за Саутхемптън. Аз съм Уилсън и най-вероятно ще го продам. Не заради този кръг, но да Кой имаш, само че не чух? Уилсън. Кам. Но ще го продам за Бамфорд. Да. Той ще донесе точки, между другото, така по една асистенция, по едно голче. Но събират се. Така че ти каза 1-3, аз 0-2. Не мисля, че Един има на три. кой знае колко се спираме. Добре, така ми да мина опция ли е според теб? Аз бих чакал. Не съм бих чакал, тъй като мисля, че беше 7 милиона цената му, ако не се лъжа. На Такуми Минамино цената мисля, че не е падала. 7 милиона мисля, че беше. Да, аз чух дали е падала. Не, 6 милиона, 7 не. За 6 милиона може да се пробва, но със сигурност аз бих чакал няколко кръга. И то срещу един, ако е срещу сериозен отбор. Но те имат лоша програма, така че следващите 2-3 мача ще стане ясно за него. Но аз бих чакал. Така. Следващия матч, който е един от доста интересните. Фулъм и Уест Хем. Сега, от Уест Хем наистина са в подем определено. Доста добри резултати постигнаха. Топ опции Кресвел и Софал, особено Кресвел според мен. Антонио видяхме всички, че както може да отбележи гол, така и да подава. А сега въпросът за Уест Хем оттам да започнем. Джеси Лингард. Какво се случва с него? Вече опция ли е? Краля, какво да го правим? Да го взимам ли? Това е нещо, което откакто изгледах мача на Уест Хем и аз се колебая много. Няма да се лъжа, обмислям го. Даже му гледах ownership процентите и мисля, че беше нещо рода на 1,5, като естествено нали, се покачва от всеки изминал час. Даже бях гледал в WarScore, бяха излязли с двама нападатели, като Лингард беше отляво на Антонио, което за сложен като халф в FPL, а започваш като нападател, това е голям бонус. Така че аз бих го пробвал, определено. Абсолютно, но не мисля, че ще бъде нападател Лингард. Видяхме си, че си играе като халф, но той прави по доста удари на матч, наистина по доста удари на предишния матч направи. Да виждаме, че не се притеснява, направи удари от далечно разстояние, така че може спокойно да го обмислим като опция. Много интересно нещо друго, което забелязваме в Фулъм, ги дават без Рубен Лофтус-Чийк и без Александър Митрович. Какво мислиш ти? Дават новия нападател Майя, който не знам откъде го взеха. Мисля, че става въпрос за Йошида Майя, но не съм много сигурен. И аз нямам абсолютно никаква представа кой е точно, не съм запознат с него. Какво мислиш за състава на Фулъм? Ако е така, в този вид. Ако в този вид, както казах по-рано, Лукмен наистина харесват, има уникален дрибол, но не мисля, че Фулъм ще изкарат нещо, определено. Имайки предвид и Антонио, Сучек, всичките, които са в форма, даже и Лингард. Кресват също така спомен. Не мисля, че имат някакъв шанс за... Може да вкарат гол, но ще загубят мачите иначе. Каква прогноза ще дадеш? 0-3. 0-3 за Уест Хем. Без бонус чек. Сега аз като притежавам на двата бега на Уест Хем, наистина се надявам на суха мрежа, но може би ще е леко трудничко, защото Фулъм така способни да измислят нещо в атака с наличието на Лукман и новия нападател. Нямам представа и поглед на играта му и дали ще започне като титуляр. Аз само, че сега като погледнах, мисля, че в началото казах, че Лофтус-Чийк няма да започне, имах преди Иван Кавалеро. Мисля, че казах Лофтус-Чийк. Да. Говорих за Иван Кавалеро, не за Лофтус-Чийк. Да, аз мисля, че
Уест Хем тази година също са много стабилен отбор в защита. Видяхме го немалко пъти. Астън Вила, както видяхме в последния матч, те играят много нападателен футбол и създават много положения и в същото време в 15-та минута гледа статистиката беше нещо от рода на 0 на 8 удара, което за Астън Вила никога не е ставало. Уест Хем изцяло надиграха Астън Вила. Видяхме Изцяло. в фаза за защита и в фаза атака, просто Астън Вила нямаха шанс. И в 81-та минута някакси гениалният пас на Грилиш и доброто позициониране на Уоткинс донесаха гола на Да, Астън Вила, но за съжаление отидаха ни сухите мрежи и освен това положение, пак казвам, гениалният пас на Грилиш, Астън Вила нямаха друг шанс за отбелязване на гол. напълно надиграни. Аз затова си мисля, че Уест Хем с малко късмет може да се класира за Шампионската лига. Много ще е интересно, но не мисля, че ще има толкова сили Уест Хем, защото нямат резервна скамейка. Виждаме, Антонио първо не е типичният централен нападател. Видяхме колко положение се пусна в последните матчове. Така че, условно, той е важен футболист, въпреки че не умее толкова добре да вкарва. Важен футболист е, но ако се контузи, какво правим? Уест Хем нямат абсолютно никакъв заместител на него. Абсолютно. Аз само да добавя, тъй като миналия сезон трансферирах Антонио, забравих отбора, когато вкара 4 гола. Имаше 0,9% ownership и бях много горд с 24 точки от Антонио. Кой ще го очаква този трансфер с 4 гола? Да, имаше 1% ownership, нещо такова. Да. Тук аз ще кажа 0 на 2 за Уест Хем. Искам и суха мрежа наистина и спокойно може да се постигнат. Определено препоръчвам от Уест Хем, Антонио, Лингард и Кресвел. Така. Лингард определено се струва пробата. Абсолютно е вариант да си го пробваме. Лингард ще играе след това силно представяне, така че е добър диференшъл определено. Да не говорим, че ефтин винаги може просто да го оставиш на скамейката. Абсолютно. Сега следващия матч от програмата, това ако не се лъжа, само една секунда, да, това е последния матч за събота. Не съм сигурен от колко часа, мисля, че от 10. За матча е Манчестър Юнайтед и Евертън, наистина много интересен матч. Какво мислиш за тук? Как съставите? Какъв ще е титулярен състав на Манчестър Юнайтед? Гледайки състава на Юнайтед, аз не знае, Марсиал много се радвам, че няма да започне, ако наистина това е състава. Добре впечатление имам с този състав и мисля, че с малък късмет ще успеем да победим Евертън, но определено не са отбор за подценяване. С Родригес, с Люен, Ричарлисон, даже сигурно съм в момента може да се каже, че е във форма. Да не говорим за центрирането на Липедин. Добре, като цяло, според теб, защо Хамес Родригес беше резерва в миналия матч? Дали Карло Анчелоти се гледаше на поглед напред малко и се е фокусирал с матча на Евертън с Ман Юнайтед? Определено да. Не виждам друга причина, заради която да го сложим с скамейката. Добре, сега въпреки ти казваш, ти мислиш, че Марсиал няма да започне, така ли? Това, което съм видял последните мачове от него, определено не минава и теста, но не съм Солскияр, за да кажа. Аз лично искам Кавани да започне. И аз съм, между другото, това, което направих миналия кръг е в последната минута на дедлайна, махнах Калвърт-Лин и взех Кавани. Очаквах да играе срещу Саутхемптън и за съжаление се контузи на по времето, но можеше да донесе още много точки. Определено. И Марсиал влезе на негово място и Марсиал направи силен матч. За едно по време, сега каквото и си говорим, въпреки червените картони и положенията, които имаха толкова много Манчестър Юнайтед, направи силен матч, 2 гола, 1 асистенция. И с оглед на това представяне, нищо чудно и да го предпочете Оле Гунар Солскияр. Да, зависи Кавани до каква степен му е контузията. Но Марсиал, аз следя Юнайтед почти всеки матч гледам
и Марсиал не е постоянен, това е истината. От последните 2-3 сезона той просто не е постоянен. Ще изиграе един силен мач, но след това следват два слаби. Аз Марсиал го взех някъде преди 3 кръга, ако не се лъжа. Не си спомням точно срещу кой отбор играеха, но след като го гледах този матч, съответния в който го взех, наистина се разочаровах от представянето му и той нямаше един удар. Даже ако не се лъжа, преди матч с Шеффилд Юнайтед го взех. И с поглед на това представяне, просто другия кръг веднага го махнах. Нямах такива намерения, но като видях тази игра, просто не е нормално за нападател на Манчестър Юнайтед да нямаш един удар на матч или толкова имаш някакви удари да са едни без никаква идея. И без никаква идея в играта му. Това при Марсиал е, че когато видиш, че направи 2 или 3 слаби мача, взимай го за третия, защото ще направи точка. Това е. Ще направи точки, ама сега пак 5 мача ще го няма никакъв. Да, определено. Следващите 3 мача не се бара Марсиал. Аз много съм разочарован наистина много ще бъда разочарован, ако Кавани не започне като титуляр. И то не от гледна точка, че го има в фентазито, ами защото наистина е страхотен нападател и показва много добри игри. И заслужава да си играе като титуляр. Доказва нападател, не съм. Добре, защо не е Гринвуд да остане на резервната скамейка и да излезне с Марсиал като крило? Това също не е лоша опция, по принцип. Гринвуд, аз много харесвам като играч, млад талант е. Но според мен Марсиал не бива да играе цял матч. Може да влезе като резерва, но не трябва да започва матча определено. Съгласен съм с теб. Така, Погба пак не го дават като титуляр, според мен би трябвало да си започне. И аз мисля така. Да. Може да започне на място на Фред или на Мактоминей, няма значение, но определено бих искал да даде Погба срещу Евертън. Трябва малко креативност срещу тях. Така, Както знаете, той вече е във форма. абсолютно във форма и много помогна за представянето на Манчестър Юнайтед до тук. Сега погледнах точно в 10 часа е матча, така че в събота това е закриващия матч. Вече откриващия матч за неделя от 2:30. Само, че не е 2:30, защото тук виждам 12 часа английско време, значи от 2 часа е матча. От 2 часа, да. Тотнъм и Уест Бромич. Сега, тук как да го обсъждаме матча? С наличието на Хари Кейн или без наличието на Хари Кейн? Наистина не мога да дам мнение така, но нека да го обсъдим без наличието на Хари Кейн. Да, съгласен съм. Какво да си говорим Уест Бромич с Уест Бромич, независимо с без Хари Кейн и определено моята опция за капитан този кръг ще е Сон, тъй като виждаме, че ако Тотнъм вкарва, това означава, че Сон е въвлечен каквото и да става с Сон или Кейн, и тъй като Кейн го няма, на 99% се спирам на Сон като капитан. Мисля, че Тотнъм ще вкарат поне 2 или 3 гола. На трагичната защита на Уест Бромич. Определено, да. Ако погледнем предишните 6 мача на отборите, виждаме, че са почти всички мачове много трудни на Тотнъм. Въпреки че това вече са в различни години и не може да ги сравняваме с сегашното състояние на Уест Бромич, но дори в този сезон Тотнъм вкараха Хари Кейн в 88-та или 9-та минута вкара тогава гола и го взеха мача много трудно. Дали това не е предпоставка, че Уест Бромич е един труден противник на Тотнъм? Ами, не бих казал. Уест Бромич не се славят с дефанзивен футбол или като цяло добра защита, независимо, че нали, играят без Хари Кейн. Но всичко може да стане. Това е все пак Мауриньо. Да не забравяме. Абсолютно. Ти каква прогноза казваш? Не съм, това е сложно. Предвид Мауриньо 1-0, а като изключим Мауриньо 3 или 4 на 1. Точна прогноза 3-1, така ли? 3 на 1, да, 3 на 1.
И аз мисля, че Тотнъм ще допуснат гол, според мен 2-1 матч. Много възможно. При ранен гол за Тотнъм те ще се отворят и точно 2-1 ще стане. Така, тук някакви непредвидени неща ми излизат. Ще спра само докато ги оправя. Но наистина ще е много интересно сега да видим Тотнъм с Уест Бромич, ако Хари Кейн не играе. Наистина, Сон е най-очевидният избор за капитан Сон, каквото и да си говорим. Да, аз очаквам нещо в на 60-70% ownership. Не ownership, ами капитански избор за него този проект. Предвид това, че Манчестър Сити играят с Ливърпул и Манчестър Юнайтед играят с Евертън, другия капитан ще е Бруно Фернандеш отново. Така че това са двата капитана. Добре, не. Ако не искаме да търсим нещо различно, кой капитан би препоръчал? Ако изключим Сон и Бруно Фернандеш. Бамфорд с ДРЦ. Кристал Палас ще допуснат головете в момента с много контузени и се струва опита. Ако търсите диференшъл, аз бих пробвал Бамфорд. Джеси Лингард? Ако търсите наистина силен диференшъл, може да се пробва, да, 1%, 7%. Ще дръпнете в класирането доста. Но аз бих го пробвал, да. Между другото, и аз се колеба за Лингард, но чак за капитан ми някакси пресилено, може би да го взема, да, но за капитан трудно. Но пък с оглед на това, че аз нямам Сон, аз имах Хари Кейн, вече като се контузи го махнах, Сон от началото на сезона не съм го имал. Някакси просто се бях зарекал, че няма да взимам Сон и още не съм го взел. Преди това, че нямам Сон и трудния матч на двата, и Манчестър Сити и Ливърпул, Лингард една такъв и някъде измежду дупките излиза Лингард и е много добра опция за един много силен диференшъл. Ако се цели бързо изкачване в класирането с диференшъл, това е целта на, да кажем, на тебе или на друг играч, определено Лингард е идеалният момент да се пробва в момента. Ама то пък, въпреки че вече вкара 2 гола и може би след такъв силен матч няма да го повтори. От друга страна ще се докаже, тъй като в Юнайтед всички знае какво стана. Разбира се, толкова много подигравки беше подложен. Сега следващия матч от програмата Улвърхемптън и Лестър. Тук виждаме Джейми Варди го дава титуляр, както и Уфрен Диди. Не се знае още на 100%. Други изненади няма в футболите. Знаем, че Тимоти Кастане с разтежение, Рикардо Перейра ще играе. Джеймс Джастин 15 точки този кръг. Само за Джеймс Джастин, на мен, за съжаление, ми е резерва Джеймс Джастин. Така реших, че Чилуел да ми бъде титуляр предвид по-високата му цена, но за сега Чилуел не играе и съм добре, ако не влезне. Секунда да проверя. Не, Чилуел не играе. Не играе още, аз погледнах преди малко. Да, 60-та минута, така че ако не влезе в близките 15-20 минути, имаш бонус 15 точки. Абсолютно. Сега, тук малко е трудно да прогнозираме резултат. Улвърхемптън за състава им няма каква чак толкова някаква изненада. Трудно е резултата да прогнозираме, защото не знам дали Варди ще играе. Ако Варди и Ндиди играят, Лестър е различен отбор. Абсолютно да. Аз имам Мадисън, но определено не бих търсил капитан в този матч. За мен това ще е един от тези матчове. Много закучен матч се получи. Много завързван. Моята прогноза е нещо, може би 1-1. Вземи прогнозата от устата, ако аз чак да кажа 1-1. Абсолютно. Но ако Варди играе, може да стане някакво меле, голово шоу. 2-2, 3-3. Да, нещо такова. Даже може победа за Лестър, ако Варди играе. Но ако не играе, не мисля, че
Добре, защо ще е аз пък по-вероятно. тогава ще кажа 0-1 за Лестър. Така си Да, мисля, без че или с Варди. ако е с Варди. Вече ако е без Варди, Да, да, да. тогава може би ще кажа победа на Уорхемптън с 2-1. Съгласен съм, да. Така, сега, най-интересният мач за кръга, който се заслужава да му делим времето. Дербито, което ще предреши много неща, въпреки че не е от решаващо значение за точките и за класирането, но от психологическа гледна точка, както казах и по-рано, ще е просто фундаментално и за двата отбора. Така че виждаме титулярните състави на двата отбора, предполагаемите. Кансело и Зинченко тук, според този сайт HuScored, дават, че ще бъдат двата бега, а ще излезне Гвардиола с трима централни защитници. Според това дали ще е така и въпреки Лапорт, който знам, че не е в най-добрата си форма, ще разчита ли на него в този важен мач Гвардиола и да не играе Кайл Уокър? А, аз не мисля, че Кайл Уокър ще пропусне матча, тъй като в такива матчове съм забелязал, че треньорите търсят топка и според мен Уокър ще започне на място или на Стоунс, или на Лапорта. Но това е мое мнение. Ако не е на Канцел всъщност. Но в такъв случай, ако излизат с 3-4-3 Сити, тогава някакси не ми се вижда резонно да играят Сити с трима бега. Да, да, така е, така е. А, имам чувство, че отново ще имам Пеп проблем. И един от трите бека просто няма да започне, но ще видим кой ще е. Аз съм силно разочарован, ако Кансело отново не започне като титуляр. Значи, предвид страхотното представяне, не знаем гол асистенция на отбор тогава гол асистенция направи. Сещате се. Уест Бромич мисля, че не съм сигурен. Само момент да погледна сега как ми излезе от такова. Аз също го имах, да. Ти нямаш ли го още? Имам го, да, но е голяма дилема дали ще стане. Не, Кансело си е топ избор, между другото, ако играе. Да, свой изборнич като гости. Сега, виждаме, че всеки предполагаше и предишните кръгове, че Зинченко няма да играе. Ще започнат и двамата, и Кансело и Локър, но пък Зинченко някакси си захвана като че ли мястото и си показа, че може да се разчита на него. И като нищо Гвардиола да се излезне с него като титуляр. Но в такъв случай Да, най-интересният избор дали ще играе Жезус или Кансело. Аз пък Жезус, Кансело или Уолкър. а, гледайки от фентази гледна точка, мисля, че сега е идеалният момент за тези, които имат два защитника от Сити, да останат с един, но не мога да дам днес мнение дали да се предпочете ефтиният по-сигурен вариант или по-скъпият нападателен. Това е също дилема, която ще реша до началото на следващия кръг. Другото нещо, което виждаме, Жезус не го дават като да започне като титуляр, без нападател за Сити, може би като Стърлинг ще го сложат като централен нападател. И аз съм съгласен, въпреки че Жезус кара в миналия матч на Ливърпул, така че защо да не започне като титуляр? Да, защо не? Както казах, в такива дербита, според мен, Пеп няма да иска да рискува играчи, които получават малко минути. И според мен ще започне с Жезус. Определено. Ето Силва, между другото и Фолдън и двамата си заиграха в последните мачове и двамата. Да, да, но Жезус се е в Манчестър Сити от известно време, може би повече от Фодън. И, както казах, двата тренера ще подходят по-предпазливо в този матч. За Ливърпул няма кой знае нещо колко интересно, имат като други проблеми, но не е ли, защото не се хвърлят и може би в този матч двамата нови централни защитници?
Дори не и двамата, но поне един Лозан Кабак, защото не започне. И примерно Фабиньо да влезе Защо не? в центъра на място на Чембърлейн. Абсолютно. Хендерсън е наистина се усеща липсата му в халфата линия, когато играе защитник, така че мисля, че един отново ще започне и Хендерсън ще е халф. Просто имат нужда от него. Добре, тогава Хендерсън, ако мине халф, Фабиньо да не играе ли? Не, Фабиньо ще се играе. Кой няма да играе? Може би Чембърлейн и ще направят лека ротация в халфата линия. Да, и ти имаш предвид, че Фабиньо ще играе като централен защитник, така ли? Да, той, поне по моето наблюдение, за сега добре се справя. Не мисля, Не че... се справя лошо, но в някои ситуации се личи, че не му е това. Да. Абсолютно. Просто се усеща липсата на Хендерсън в халфата линия много. Съгласен, но пък Ливърпул да не забравяме, че не са същи отбори поради голямата липса на Ван Дайк. Колкото и да си говорим, Ван Дайк беше в основата на цялото представяне на Ливърпул през последните 2 сезона. Абсолютно. Аз не съм много сигурен, но Мане ще бъде ли готов за този мач, тъй като гледам, че по-скоро да ще започне. Според последните информации казаха, че Мане е започнал вече да тренира и се очаква да играе. Да, Толкова Мане тренира, аз не виждам колко да има друга опция, освен да не го пусне титуляр, така че абсолютно да. освен ако Да, не е физически, ако не е още готов за 90 минути, тогава пак трябва да играе с Шакири. Но Шакири не е този футболист типа Мане. не. Казано ли, че Мане тренира, според мен 100% не се започва. Съгласен съм. Добре, Фирминьо, аз никога не съм го харесвал. Не може, според мен това не е типичен централен нападател. Фирминьо, точната му позиция, пак казвам, според мен, е зад нападател. Може би на мястото на Вайналдум, някъде ето тук, точно. Зад нападателя и нападател тук един на Ливърпул им липсва един нападател като Хари Кейн, който да завършва тези положения, които създават Ливърпул. Да, не съм съгласен. Перно не е типичен нападател. Ако не се лъжа, имаше 3 или 4 силни поредни мача допреди С гола си. няколко кръга. Да, но не, аз Фермино не го слагам като нападател. Определено аз съм съгласен с нея, че трябва да играе зад нападателя. Той е футболист, който да се открива и да създава положение, но няма това вътрешното да може да се позиционира така, както го правят нападатели като Хари Кейн, като Агуеро и да не изброявам нападателите, но няма го това Креативен е. вътрешно. Креативен е, силата му е зад нападателя. Абсолютно. Как ми липсва да му се не види един нападател като Холанд в Висшата лига? Холанд да дойде в един от отборите, тогава ще стане много интересно. Холанд не е болна тема. Капитан на Юнайтед. Холанд, ако отиде в Манчестър Юнайтед, ама не, той в Манчестър Юнайтед не ми се вярва. Те там при Кавани, Марсиал, кой трябва да пуска? Ама той пък и Кавани вече на 34 години, така че той не е първа младост. Аз говорех, тъй като мисля, че последният трансферен прозорец, не този сега, ами предния, Солскияр имаше разговор с баща му, поне такива неща бях учил. Но Woodward не бяха много съгласни с този трансфер и това е причината, заради която пропадна. И после видяхме какво стана в Дортмунд. Да. За този матч нещо друго ти не се сещаш какво да кажем. Наистина много интересен матч. Заслужава си гледането. Ще го Мач на очаквам кръга. с търпение. Добре, този матч сега повечето хора имаме, както и аз, или два са варианти. Или Стърлинг, Гюндоган и Кансело, или Стоунс, Кансело и Гюндоган, или Стоунс, Кансело и Стърлинг. При наличието на двама защитника от Манчестър Сити и един халф, без значение Стърлинг или Гюндоган, който оставим резерва? Единият защитник, да кажем Стоунс или Диас, или Гюндоган или Стърлинг.
Сложен избор наистина, но моето лично мнение е, че матч ще има малко голове и го вижда нещо да 0-0 или 1-1, но ако трябва да избирам, аз лично бих играл по средата. Ако нали, имате два защитника, аз бих играл един и то към село. В случай, че нали, бъде бенчнат, просто ще влезе втория. Но бих започнал с Гюндоган със сигурност. Той е човека във форма в момента. А и предполагаме всички ще би до успите, така че... Гюндоган е задължителен според мен. Добре, от Гюндоган и Стърлинг, кой да оставим резерва? Колкото Ако трябва да и правим да не ми се този иска избор. да го кажа, Стърлинг. Да, Стърлинг. И аз, между другото, аз не бих играл, не бих оставил Стърлинг резерва от гледна точка, че аз гледам Валюто. Валюто, въпреки че този сезон спокойно може да се го пренебрегваме, ама не е нормално да оставиш футболист, примерно, който е на цена от 11. Стърлинг сега е точка 6 или точка 7, не съм сигурен. Абсолютно, абсолютно. А Гюндоган да е 6 милиона и ти оставаш Стърлинг резерва. Така е, но аз го направих този кръг, слагайки сон на пейката за сметка на Сака. Аз, както казах, не гледам ownership или цени, аз изцяло интуиция при мен. Но по-логичното е, както казваш ти, Стърлинг да започне с Гюндоган. Ами, предишните сезони това е било немислимо да си го помислим да сложим Гюндоган да играе, примерно. И не само Гюндоган, футболист, който е бил в форма дори, никой не би си помислил да си го остави титуляра за сметка на футболист, който е, айде не двойно, но са ни 2-3 милиона по-скъп. Да, така е. Да не говорим, че слагайки 11,8 или 7 милионен халф, като на пейката, това означава, че започваш с доста low value team, което логичното е да не донеса толкова много точки. Винаги. Абсолютно. Това е, няма какво повече да кажем за този матч. Ти на кой ще симпатизираш? В този матч? Да. Като фен на Юнайтед не мога да ти кажа на кой ще симпатизирам, но бих се зарадвал на Хикс. От гледна точка на Юнайтед. Абсолютно. Ето от гледна точка на Юнайтед, ако гледаш Ливърпул да победат, но знам, че трудно би стискал палци Ливърпул да победат. Да, мисля, че Хикс е поне за мен. Аз... Даже не като фенско, но най-логичният резултат за мен е Хикс. Да. Аз съм, не знам дали знаеш, съм фен на Манчестър Сити, така че не мога да не прогнозирам победа на Сити. За мен лошата форма на Ливърпул и психологическия им срив в играта и в резултатите ще си изиграе роля и Манчестър Сити ще направят една победа с 0-2. В доста удобен момент, впрочем, ги хваща Ливърпул. Това е момента. Абсолютно, но пак казвам, 0-2 го казвам и то си го изтръгвам някакси от тук от сърцето, от любовта ми към Сити. Но по принцип, ако трябва да гледаме реално на нещата, ако и Сити играят с този състав, не виждам как 2 гола ще вкарат, ще им е наистина трудно. Изгледа ли с този състав Гвардиола, както го дава тук, според мен чисто си играе за един Хикс. И той на него напълно устройва. Мисля, че Фолдън в такива мачове е момента да се покаже, така че ако не се започне Фолдън, за мен това е добро решение. Но съм съгласен, определено Ливърпул няма да вземат мача. Хикс или Бойка. Да. За Челси сега погледнах резултат отново на живо, е 0-1 още. Като се извършили вече 3 промени, като са на 3 изпирания, това означава, че няма да имат повече право на смени. Аз не съм сигурен точно за правото. 5 смени имат право, нали така? Влязло ли е вече това право? Какво?
Влязло ли е вече това правило? Ами аз не съм Официално. сигурен точно дали влезна в Премиер Лиг, но ако са влезнали 5-те смени, то е на 3 спирания, ако не се лъжа. Или те нещо обсъждаше, че ще ги пускат, но май не ги пуснаха. Не съм сигурен точно за смените. Какво ще стана? Мисля, че все още са 3. Не съм на 100%, но поне това, което съм виждал до сега, не съм виждал 5 повече от смени, 3 да. смени. Да. Да. Не, значи с Ситери тогава извадих късмет с Джастин. Ще взема още 15 точки, което така ти пада един Честито. камък от сърцето, 15 точки на скамейката да гледаш. Аз сега забелязвам, че Тиаго Силва е за мен в 36-та минута, което е интересно. Да, контузил се е явно. Андрейс Кристенсен също е влезъл в негово място. За... Аз няма да забравя, Жоржиньо ми беше на пейката, когато отбеляза 2 дуспи с Кристал Палас, ако не се лъжа беше, и тогава беше направо голяма мъка. Това 15 точки на скамейката да гледаш е просто страшно. И то от Наистина, един да. футболист. В момента, ако изчакаме 2-3 кръга, според мен е доста добра опция отново, Жоржиньо. Съгласен, виждаме, че си го налага Томас Тухел и то като титуляр към те резерва. Значи това е тук разковничен момент в... какво показва това? Бен Чилъл резерва, Спиликуета си го наложи капитана да си играе и виждаме, че Челси ето този матч още малко ще си го вземат. Това показва, че Томас Тухел, както казва, ти разчита на опита, разчита на футболистите, които имат опит и им дава шанс да играят. Абсолютно да. Тухел е силен тренер, каквото да си говорим. Лампард просто нямаше този опит и той знае как да спечели мач с 1-0. Абсолютно. Другото интересно, което ми прави впечатление, Кристиан Пулишич остава за втори път, ако не се лъжа, на резервната скамейка за сметка на Калън Хъдсън-Одой. Налага си го Калън Хъдсън-Одой и това е. Дали ще продължи така? Въпреки, че сега го извадил в 65-та минута. Аз това решение лично не го разбирам, тъй като Пулишич знаем световна класа. Аз лично много харесвам. Не казвам, че Хъдсън-Одой е лош, но в момента Челси са в период на опознаване с треньора. И според мен е рано да се вземат някакви изводи. Ясно, така. Сега предпоследния мач за кръга, Шеффилд Юнайтед и Челси. Първо, сега въпросът е, който вълнува много хора, какво да правим Бен Чилъл. Аз мисля, че ти го зададах по-рано, но сега, като си дойдахме на мача, пак да кажеш, да го махаме или мислиш, че ще почне да го пуска Томас Тухел? Ако нямате належащи трансфери, аз би го задържал за този матч, определено. В случая даже, че не играе, просто имайте хубава пейка. Но в дългосрочен план, ако и този мач не играе, със сигурност вече трябва да се мисля за продажба. Аз бих взел впрочем Тиаго Силва на място на Ако се Чилъл. контузил от Тиаго Силва, както предполагам, щом 36. Да. Но Аз за него си мислех, той беше след Банфорд и Ми, това ми беше третият, който исках да трансфера, но малко се промениха вече нещата. Но определено се оглеждам за защита на Челси. Това мисля, че е трета или четвърта чиста мрежа. съгласен съм и сега Челси играят с Шеффилд Юнайтед и после домакини на Нюкасъл. Наистина, ако нямате належащ трансфер, който да правите, Бен Чилъл може да си го запази. Дори да не играе, ако прецените, че имате футболист, който няма толкова да ви навреди отбора, няма толкова труден матч, може да си го оставим съвсем спокойно. И аз мисля да си го оставя, защото преди този матч, ако играе, е страхотна опция. Чилъл. Не виждам причина да не пусне Чилъл, тъй като сега Това матча не е играл. не лош сезон. Да, но такъв играч под ръководство на Лампард може би беше, да не кажа, най-силният футболист. И не виждам причина да го държи нон-стоп на пейката. Съгласен напълно. Сега нещо, което ми Два направи... мача са много според мен. Така е. Много силно впечатление, което ми направи. Челси има 14 удара, а Тотнъм имат само един. Това е моето мнение. Тухел нещо накара стила с водещата лига и първа ще гледаме промени в Челси, като
начален състав, като тактика. Но все още се вижда как Челси няма нападател, който да бележи толкова. Според мен мачове ще се от рода на 1-0, 2-0, 2-1, нещо такова. Без отговор. Ясно, понеже нещо стана с връзката, не знам дали ме чу, Челси имат 14 удара. Да, чух. Да, сега нещо ми стана за момент. Ако не се лъжа, миналия матч беше нещо подобно. Не съм сигурен за миналия матч, но това е с Тотнам и то като гости на терена на Тотнам. Наистина много добро постижение. Още не е излезнал състав вероятен, така че не съм сложил. Тук този матч много време отделихме. Ние отделихме повече време на Чилуел и на защитата от Челси. Какво да го правим Чилуел? Така че нека да кажеш един точен резултат, какъвто мислиш. 2-0. С 0-2. гол на Вернер. Да, 0-2, извинявам се. Че то няма се очуди 2-0, ако стане този мач вече. Ти е Шефилд направо. Както виждаме, Тухел, ако отправи 14 удара срещу един на Тотнам, какво остава да Шефилд? Аз ще кажа 0-30, по-смеличко. Мисля, че би трябвало да Челси вече да направят една по-изразителна победа, ако така се запази резултата срещу Тотнам. Ще имат подемна сила, така че това е моята прогноза. И последния мач за кръга, който ти няколко пъти намекна, че Бамфорд е много добра опция, според мен също и Рафиня. Тук за какво да кажем? Лийдс и Кристал Палас завършват кръга в 10 часа българско време в понеделник. Определено всяка опция от Лидс тук е задължителна. Даже Далас също е много добра опция, както виждам последните мачове, той не е защитник. Той може да вкара гол по всяко време, но аз лично това е първият трансфер, който сигурно ще направя Бамфорд. Ще го трансферирам, даже може и да го сложа капитан, тъй като както споменахме преди малко, Тотнам не се представят на нивото и започвам да се замислям за сон. Съгласен съм. Тук само какво стана? Значи, ти какъв първо кажи точен резултат според теб? В мачовете на Лидс точен резултат е много сложен. 4-1 за Лидс. Изразителна победа. Аз мисля, че като нищо Лидс могат да запазят една суха мрежа, въпреки нестабилните им игри в защита, така че моята прогноза тук е 3-0 за Лидс. 3-0. Да, По-смело. Не знам, нали, както казваш ти, много е трудно да прогнозираме мачовете на Лидс. Много. Независимо с кой играят, дали са гости или домакини. Винаги е трудно. Виждаме с Брайтън. Всеки излиза сега, казваха хората, Бамфорд, капитан, Рафиня, Харисън, взимайте, сега ще карат Брайтън трагични и защитат Брайтън на стадиона на Лидс 0-1. И всеки, който беше защита тогава, повечето имаха Далас титуляр, направо ужасен кръг. Това е Лидс, цял сезон Не така ще ужасен кръг бъде за за напред. Лидс, нали, не за общо. Брайтън после се биха и Ливърпул. И Тотнам. Да, и Тотнам. Така че не е случайно. Но само да спомена, гледам, че Захая с 75% светнал. Ако Захай играе, също е много добра опция за трансфер. Аз даже си мислех, тъй като имат и уникална програма. Кристал Палас може да бъде най-добра програма. Абсолютно. Някакси аз Кристал Палас от тях не бих се насочил на отгора на Кристал Палас, защото каквото и да си говорим сега, Заха наистина 8 гола вкара този сезон, доста добър сезон прави, но Кристал Палас са типичен отбор, който атакува, вкарва постоянно голове и заради това не бих взел хора оттам в атака. Така е, но Заха... Ти е Заха, но пак някакси не ми е топ избора. Съгласен съм, но Заха за Кристал Палас е нещо като Сони Кейн за Тотнам, Бруно за Юнайтед.
Струва спорът, според мен. Преди Така би, програмата. на програмата, нека да погледнем на Кристал Палас. Те са в момента 13-ти. Аз много симпатизирам на Лицо този сезон. Лиц преди това, не че не ги бях, то по-скоро не чувал, не ги бях следял толкова. Но пък Лица много симпатичен отбор. много симпатичен отбор. Ето виждаме програмата им. Момент само. Кристал Палас домакини, после това се отворих на Кристал Палас, после Бърнли домакини, после Брайтън Клост и Фулъм и чак вече матч с Тотнъм. Наистина следващите 4 кръга си добра опция за Ха. За Ха е уникална опция следващия 4 кръга. А и той, ако не се лъжа, му падна и доста оверал, притежанието му доста падна. Да. Единственото, което ме спира в момента да го взема е, че е светнал в жълт. Иначе го взема. Ясно. Вече обсъдихме всички мачове. Нека набързо да ти покажа, да погледнем и моят отбор. И с това и да приключим подкаста. Доста време, като се замисля сега, 1 час и 20 минути вече. Виж моят отбор. Сега 73 точки. Ще влезне и Джастин на мястото на Чилуел. Ще станат с 88. Екстра са. Като цяло, тук има някои така диференшали, като Кавани. Между другото, аз по едно време Кавани Дарвол са диференшалите. По едно време, може би преди така 6 кръга, търсих, тогава бях паднал така в класирането. Защото аз в началото бях на сезона доста добре, движех се едно от страхотно темпо и изведнъж почнах да падам. И това някакси ми се отрази да търся някой различен, който нали знаеш, да ти помогне да се върнеш там, където си бил. И в крайна сметка, не знам точно кога да покажа, но изведнъж оказах с едни 6 или 7 диференшала, които дори някои хора не биха взели един от тях. Което личен съвет, мой от личен опит е да не търсите толкова много диференшали, защото си оказва лоша роля. Това тук само, че на фрихит не е добре да го показвам. Моят фрихит също беше ужасен. Само спомена. Това на фрихит, с фрихит съм с 48 точки, това е трагично на фрихит. И нека да отбележим капитана. Аз моят фрихит беше подобен. Мисля, че нещо от рода на 60 точки на average 50, нещо такова. Ама не, сега искам да погледнеш. Това е просто велико. Стърлинг резерва. Това е откачам направо. И сега си мисля Хари Кейн да не влиза, стискам палци Хари Кейн да си ми капитан. Идва мача, нали, гледам до последно, влиза за 8 минути Стърлинг и към края отиде кръга. В 90-та минута дуспа, Кевин Де Бройн я прави, тогава викам, сега Стърлинг го биеше и по едно време гледам по телевизията, Стърлинг взима дуспа. Викам, оправи се кръга, взех някакви точки от Стърлинг и той като изпусна вече. Просто беше феноменално. Аз даже слушам, че все още го имаш. Не, аз Стърлинг, сега след малко ще покажа, но може би тук, ето, виж, Родриго, Рафиня, Цофал тогава още не беше. Даро много диференшали търсих. Ето Иван Кавалеро също. Далас и той още тук беше диференшал. Не трябва да достигаме до там с толкова много да търсим различни играчи. Абсолютно. Един-два са достатъчно. Знаем си изборите. Кейн, Бруно, Салах, това са хора, които винаги ще си носят точки, дори да имат някакви спадове в играта. Сега да се върнем на съответния кръг. Тук вече ето една грешка с Джастин. Ще видим, има така потенциал в отбора ми. Ще е интересно да видим какво ще постигне по-натам. Ти нещо друго да кажеш? За отбората? Да. Определено бих сложил Джастин титуляр за другия кръг. Гледайки го така, мислил ли се да смениш Салах? Не съм мислил. Някакси Салах, сега ако Кевин Де Бройн не беше на линия, да го махна, но
Сега, като се замислиш, няма кой знае колко много добри избори за халфове. Така, като се контузи Де Брuyne, изведнъж останахме с Салах, Бруно и Стърлинг. Аз бих пробвал, впрочем, Салах или Стърлинг а, за някой халф от рода на Заха за 7-5 или а, нещо такова, плюс скъп нападател. За мен това, да кажем, може да вземеш Кейн и Заха, вместо Салах и Стърлинг. Хари Кейн, да, съгласен напълно. Заха сега имат страхотна програма. Стърлинг, Салах си има и предимство, че е на дуспите. Дори да са слаба форма Ливърпул, винаги той може да измисли нещо. Прав си, че Стърлинг спокойно може да се помисли сега за Заха и един нападател като Хари Кейн, ако видим сега, ако играе. Или Варди. Или Варди също, да. Добре, предвид програмата, нека да видим сега. Тотнъм с Уест Бромич, после Лестър играят с Уолвърхемптън, после Лестър домакини на Ливърпул, Тотнъм гости на Манчестър Сити и третия кръг, да погледнем, Тотнъм гости на Уест Хем, Лестър, къде са? Лестър, гости на Астън Вила. Кой нападател би препоръчал измежду Хари Кейн и Варди? Били първо напред, да, точно. Бих пробвал Варди по-скоро. Варди. На кой на линия, да. И аз съм съгласен, Ливърпул спокойно могат да допускат голове, ама Хари Кейн и този топ избор. Дори с Манчестър Сити може да отбележи гол и двамата са страхотни нападатели. По възможност да ги имаме и двамата. Защо не? Да, защо не. Както казах, Салах и Стърлинг двамата са много скъпи и ще имаш голям избор. Не съм голям избор. Абсолютно. С това нека да завършим подкаста. Нека да първо да призова, ако хората някой, които искат да се присъедини към лигата ни в... Тя вече играта си продължава, но още може да влезе няколко иска, но във Facebook групата ни Fantasy Premier League Mania BG може да ни намерите да се присъедините. Там качваме информация постоянно за актуалните събития в Висшата лига. Те ще им да те поздравя за страхотното представяне. Надявам се да го повториш и този месец, в февруари да се видим накрая отново като победител да бъдеш. Стискам ти палци. Ти какво би казал на хората, като за край? Желавам на всички, естествено, много точки, много късмет, защото наистина тази година късмет е голяма част от представянето. Не мислете за цените на играчите, мислете за формата и за вземането максимално от ситуацията и от програмата. Не за лични пристрастия и така нататък. Това е. Успех на всички и благодаря много за поканата. Няма защо, ще се радвам и още доста пъти така да ни бъдеш на гости. Тук с удоволствие и дано, наистина ти пожелавам късмет, защото си доста напред в класирането. Нека пак да покажем 2300 и кое място беше? 2343-то. Това е в света. Наистина, обмисля си внимателно трансферите, стискам ти много палци, дано защо не да спечелиш фентазито. Благодаря. Даже мисля, че съм 12 в България, нещо такова. 12 в България ли си? Ама това не съм сигурен, къде мога да го погледна. Я чакай да от тук. България. Да, 12 в България си. Да. Нека да погледнем класирането в България точно сега. Ето те Веселин Пенков. Като и тук спокойно може да се бориш и за... първото място много доста далечно, по-реалистично второто за сега. Само това е първото място в момента. Поздрави за Йордан. Той мисля, че топ 10 в света. Йордан Алексиев ли? Да. Това е много, много сериозно представяне. Нямам представа кой е човека. Да, 12 в света. Да. Ево. Пожелавам ти на теб скоро да бъдеш там. Много се радвам, че беше отново, така казвам, с нас. Пожелавам късмет на всички и най-важното да не забравяме, че играта в крайна сметка е за забавление. По-малко нерви и повече забавление. И повече правилни трансфери. И да. Чао от нас и лека вечер.